Изложба, посветена на 100 години от рождението на скулптора Коста Ламбрев, гостува в градска библиотека Паисий Хилендарски. Присъстващите имаха възможност да изгледат филма Коста Ламбрев «Ваятелят» на Сдружение Стани мъжка фотографчийница. Асеновград е дал много творци. 100 годишнината на един забележителен скулптор бе почетена от негови близки, познати и ценители на неговото творчество – Коста Ламбрев. Авторът на едни от най-обичните скулптури в града ни, творил и в Пловдив, и в много от родопските градчета. 100 годишни юбилей е повод да се представи и оцени качеството и многообразието на създадените от него творби и владеенето на едни от най-трудните техники в пластичното изкуство. Работите му от мрамор, гранит и варовик са монументални, а глината и керамиката е ажурна и нежна, повлияна от тракийските мистерии. Пластиките на Ламбрев са връх в българското металолеене, а бронзовите отливки ваят наследство от българските традиции. Материални носители въплатили изконни български традиции и смели философско-мистични таинства. Произведения, които са в спомените и в ежедневието на вече 3 поколения и за чието автор, съдба и цялостно творчество знаем твърде малко. Най-мащабният отпечатък от асеновградския период остават скулптурните композиции, декориращи двата основни моста на града. Централният мост между площадите Тракия и България е строен още преди промените в политическата обстановка през септември 1944 година. С доста трудности е завършен чак през 1946 година, а декорирането му се отлага с още 15 години. Вдъхновен и подкрепен от архитект Матеев, Коста Ламбрев създава 4 вази с пластики на Асеневите войни. Ламбриан, синът на Коста Ламбрев, бе сред присъстващите на събитието в чест на неговия баща. Тото ми е на радост, на удовлетвореност, че най-накрая от 100 години това се случва и определено искам да изкажа благодарност към Атанас Кендиев, Станимашка фотографчийница, и към Иван Тотев, който възстанови нарушената цялост на рибарчето в Пловдив. Много съм развълнуван и доволен от случващото се. Филмът за асеновградския скулптор е направен по идея на Атанас Кендев от Станимашка фотографчийница. Толкова много скулптури на Коста Ламбрев има в града и аз, както и казах в представянето, ние ги приемаме за ежедневие, за нещо обикновено, както сграда, мост, обществено място, но те са произведения на изкуството и то на много високо ниво, както казаха и специалисти. И беше хубаво да се знае кой е автора, че е наш съгражданин, че е бил много талантлив и това, което е оставил, трябва да се пази и да се споменава. Скулпторът Иван Тотев е извършил реставрацията на една от емблематичните скулптури на Коста Ламбрев, покрай която поколения пловдивчани са израснали, разхождайки се в Цар Симеоновата градина, а именно рибарчето. Това беше едно предизвикателство, което поех. И беше много интересно, беше преживяване, беше една много приятна авантюра. А какво точно се изразяваше предизвикателството да възстановите творба на Коста Ламбрев? Значи предизвикателство, защото това е една абсолютно класическа форма с много майсторски изведен детайл. Аз не знаех в какво състояние ще е гипсовия модел. Оказа се, че той е в доста добро състояние. Имаше, разбира се, пукнатини, счупване и такива неща, но не на местата, които има тънък детайл. И се искаше малко човек, аз си го казах и одеве, човек малко леко да потисне егото си и изцяло да бъде в интерес на чуждата творба, а не да се изживява като творец. И аз ги умея тези неща. Бях коректен, бях стриктен. Аз се радвам, че се докоснах покрай работата си и след това приятелството ни с Ламбриан и сега това честване до Коста Ламбрев и до творчеството му. Съм много благодарен на този филм, който видяхме, защото за себе си открих още много неща, които не знаех, че са негови.
И се радвам как и такива отдадени на професията, на изкуството си и на каузата си хора са живяли скромно, почти незабележимо.